Музикално съкровище от Панагюрище. Двоен музикален албум. CD 1. Панагюрище. Слава бунтовна. CD 2. Панагюрски народни песни. Една продукция на Музикален свят и Община Панагюрище. Музикално съкровище на всички достойни българи от миналото, настоящето и бъдещето. Инициатор и дарител за реализацията на проекта – доктор инженер Лъчезар Цоцорков. Почетен гражданин на Панагюрище –